Здравейте, деца! Имаме вашата много готина книжка, която е специално нарисувана от децата от детска градина Чучулига в Пловдив. И ето тук, на Антарктика, на остров Ливингстън, с ето тези пингвини там. Сега ще разгледаме картинките, които сте ни нарисували. Ето тук има една много готина карта. Как ето тук е България и Европа и дългия път до Антарктика. Сега се намираме ето тук в долната част на Земята. И едно от най-интересните неща е, че тук на южното полукълбо на Антарктика има пингвини. А пък на север са мечките. И защо мечките не ядат пингвини? Защото са в обратната част на Земята. И я да видим сега тук, да видим какви готини картинки сте ни нарисували. Ето едни планини, снежни, и това е нашата антарктическа база. Много красиво и с море. Ето, пингвините. Тук имаме един пингвин с шапка. Много е готин пингвина с шапка. Имаме, това според мен са едни ледници. Виждате ли там в далечината има един гледчер, едно огромно парче лед, което се е отчупило. Ето като тези тук и сега плува там в морето. Зад пингвините. Видим следващата. Това е една специална база антарктическа с звездичките по небето се виждат. Тук е много интересно, че лятно време, сега тук е лятото, когато в България е зимата и много за малко се виждат звездите. А пък когато тук е зима, много звезди има. Стана дори с Рима. Тук имаме два пингвина, приятели, държат се за ръка. Ето там виждаме няколко, които си седят по-приятелски. Тук имаме още един пингвин, който се е облякал и се е приготвил за зимата. И това според мен е една подводница с българския флаг. Българска подводница. Тук най-готиното е, че имаме, според мен това е една мечка, която е отгоре, защото тя е на север, в северното полукълбо, на Арктика. А тук долу, в южното полукълбо, са пингвините, които махат. Здравейте! Тук сме на Антарктика! Продължаваме нататък. Ето това. Най-готиното на тази къщичка е, че е оранжева. А нашия дом тук на Антарктика, антарктически, българската полярна база, първата сграда сега голяма, тя е оранжева, тъй че е много добър избор. И много важно нещо, винаги имаме българския флаг. Ето тук също имаме една база, която дори мисля, че това е една гръмотевица, която я бам! Тресе така от чакъда и става много интересно. Да те събудиш сутрин, да не се успиваш, че тези пингвини там са много интересни и ще ги проспиш. Това вече са научните изследователи и с един тюлен. Тук го разглеждат и дори са си направили снежен човек. А всъщност тази година дори си направихме и снежни човеци по едно време, да може да ви пратим снимки. Виждали ли сте снежен човек на лодка? Имахме снежен човек на лодка. Елен! Това е северен елен. Елените също са там при мечки. Тъй, че това е едно дете, което си мисли за Северния полюс и там е много по-студено от тук. И там в момента е зима, а тук е лято. Много симпатична мечка с пингвин. Това според мен е лисица. Може би е ушат тюлен. Да видим ушат тюлен. Там има един кораб в далечината идва. Видите ли? Там много надалече има един кораб. Корабите ни карат тук като градския автобус. Няма автобус, няма самолети, идваме с кораби до тук. Много е странно. Тук продължаваме с изкуството. Имаме хора влезли в иглута и са си запалили огън, защото е много студено. Тъй, че трябва да седим на топло. Рибки и планини. Това е много важно. Тук в Антарктика има много видове риби и има страшно много китове. И са изключително интересни. И тук в далечината, това е новата ни база. Тя е червена и леко розова. Тук пак оранжевата, много хубава, с пингвините.
пингвините, които са се събрали. Тези пингвини много ми напомнят, не е тази цялата група там пингвини. Хоп! Базата с пингвини и това ми прилича на Гошо. Гошо е много важен член от екипа. Той е шефа. Тук той разпорежда кога, кой, къде ходи, как трябва да се спазва сигурност и каква работа да се върши. Че Гошо е нашия човек. Оп. Тук имаме много стръмни, големи планини. Да се обърнем тук насам. Вижте планините. Вижте се едно този човек, Виктор Петков. Те му гледа, този върх е там, не видите ли? Абсолютно! Браво, Викторе! Много хубаво въображение. Хоп! Това вече тук са двете бази. Старата база и новата база. Хоп, ето тук имаме една база, която е дигната на 3 етажа. И тя е по средата между вълните и планините. Много интересно гледна точка. И дори се катерят тук учените и ходят да търсят разни неща. Тук имаме мечка с меченце. Това е много хубаво пожелание да развеем българския флаг на север, в северното полукълбо. Ето. Дано и до там стигнем. И да направим база и там, и да забием българския флаг. И да видим мечките. Само трябва да се пазим от мечките, че те могат да ни хапнат на кюфтета, а не като пингвините. Пингвините са симпатични. Пап, имаме още две. Ето тук един много готин пингвин с жълти крака. И клюн. И пак нашата база дори има два флага. Ако някой един, ако изхвърчи, другия да се вижда. От силния вятър, защото тук много вятър духа. И тук имаме една много готина, симпатична снимка с една гигантска снежинка. Дори в момента малко вали сняг, но по-скоро са не такива малки снежинки, а тук е една гигантска снежинка, а те такива понякога валят на Антарктика. И два симпатични усмихнати пингвина, които махат. Чао, деца! Поздрави от Сали Рокси от Антарктика!